Давай. Привет. Привет. Разкажи ни за твоята история с рапа, от кога датира и колко парчета имаш зад гърба си вече. Значи всичко започва от ранна детска възраст на 9 или 10 години, когато се местя тук. Откъде си иначе? Аз съм от Варна, вече 20 години живея в Девня. Всичко става с слушането на касети с различни рапъри от West Coast, от цял свят, чуждестранните рапъри. И по едно време слушам Astrix Mafia. И това е няколко време, известно време. Ги слушам само тях. И това ми се набила главата вече като музика и като стил. И в гимназията вече започнах сам да си правя музиката, да пиша текстове за себе си на социални теми. И оттам бях записал няколко демота, бях бачкал с няколко и още бачкал с няколко души от Добрич и от Варна също. Да разбирам, че те си ти помогнали първоначално да реализираш твоите продукти. Да, точно така. А с текстовете как започна? Това е много уникално явление. Рапър сам да си пише текст. Обикновено другите разчитат на текстописци, на продуценти, режисьори. С текстовете започнах в гимназията, докато учих в междучасията, докато се почувах естествено в тетрадките. И също слушах музика тогава. И оттам. А спомняш ли си първият ти текст? Това е някакъв много стар и... А в момента ти хрумва нещо? В момента... да. Импровизирай. Трите кабела ти давам и те правя касетофон. Каснал си на клон, изпече целия купон. Спусни се по моя наклон, чуди се какво правя тука. Минавам, заминавам, но усещам, че ви скука. Чудесно, наистина. Твоята мечта е да бъдеш професионален рапър. Защо това не се получава към момента? Аз всъщност преди да... Значи, не, всъщност искам да кажа, че бил съм в тия среди при професионалисти. Или по-скоро съм записал в звукозаписно студио професионални записи, имам 2-3 микстейпа, там те хората са ги слушали. И има няколко клипа. И това е. Но като че ли няма кой да те продуцира, да те налага в тези среди, сам се оправяш? Сам се оправям като цяло. Тоест не можеш да се издържаш финансово от тази дейност към момента? Не съм си поставил цел да вадя правят. Разкажи ни за твоите изяви, къде беше най-интересно? Първата изява беше тук в Народно читалище Просвета Девня. Значи помня, че тогава бях пял един текст вътре с някакви работи за нашите мръсните заводи. По едно време кмета звъни някакъв... Кой кмет? Козев. Звъни някакъв на Леля Валя. Кажи му на оня да спре с тези мръсните заводи, да ни дойде да му дръпне шалта. Някаква умница. Просто. А какво ще кажеш за новия кмет? За новия кмет мога да кажа, че забелязал съм, върши се работа. Харесва ти как се променя Девня? Да, определено. Какво ще трябва да се промени според теб тук? Да се отворят работни места, да има работа за всички и малко града вече да стане по-годен за живеенето. В предварителния разговор ти каза, че възнамеряваш да заминаваш за Германия. Какво смяташ да правиш там? Да, смятам да замина за Германия, понеже тук не намирам реализация. Не мога да си намеря хубава работа, която на мен ми харесва, защото не могат да ми предложат работа, да ме принудят аз да бачкам тази работа, пък на мен да не ми харесва. А какво ти харесва всъщност като работа? Като работа на мен ми харесва да бачкам така работа, значи, която ми харесва, примерно било то строителство, корабите. А как според теб гледат девненци на явления като скини? Значи преди да
да пробия, както се вика. Аз пробих с демозаписи тогава. Тогава никой не знаеше за мен. Обаче след това вече всички разбраха кой е с кем. И с какви очи гледат на тебе? Този, който представя Демня и е поставил Демня на рап карта в България. Чувстваш ли се горд от това и смяташ, че твоите съграждани го оценяват това нещо? Да, в интерес на истината чувствам се горд с това, което правя. Аз си уважавам себе си като човек също. И това е. Но дали те го оценяват така, че ти си поставил Демня на картата на рапа в България? Ами, кога ти кажа, има нали, хора, които ме харесват, има и хейтери. Но не може да се харесаш на всички, понеже не всеки има вкус. Много често пееш за хейтерите, гледал съм твои парчета в интернет. Защо не се връзваш толкова? То не, че по-скоро им се връзвам, ами по-скоро гледам да ги усмея по някакъв начин и да се замислят. Аз може сега примерно да съм нали, мил, обаче аз като се държа мил и те по-ново време се усещат. Става им неудобно просто. Чуят се какво става, т.е. какво иска да ми каже, на къде би. Каква е твоята мечта, свързана с този град и тебе? Човека и града. Мечтата ми е един ден живот и здраве, пари също да има. Ето без пари нищо не става. Да, естествено. Да създавам първото звукозаписно студио в Демня град и да идват да записват всички. Школа за рап. Се занимават. Тук сякаш гледам, че само народните песни и танци са на почет в този град. Но със сигурност сред младите има и хора, които проявяват афинитет към твоя жанр. Ами, слушах едни момчета от Поваляново. Мога да кажа, че някои работи ми харесват при тях, някои работи не. Но тогава казал съм, направили го звукозаписното, добре дошли. А какво ще пожелаеш на нашите читатели специално? Пожелавам на вашите читатели и почитатели също да слушат само хубава музика, стойностна музика, качествена и умната.